сега към звездната раздяла на годината Анджелина Джоли няма финансови претенции към брат Пит. Единственото, за което настоява, е децата да останат при нея. За мнозина новината за раздялата на звездната двойка представлява истинска изненада. Подробностите от Ясен Дараков. Той е невероятен. Невероятен. Той е такъв чудесен мъж и чудесен баща. Аз съм голяма, голяма късметлийка. Но това вече е минало. Анджелина Джоли поиска развод от брат Пит и вече явно не смята, че е чудесен баща. В изявление нейният менеджер казва, че Джоли винаги ще прави това, което е в най-добрия интерес – грижата за нейните деца. Според мнозина в Холивуд, тези думи са директен удар по брат Пит. В свое изявление актьорът казва, че е много тъжен от случилото се, но цитирам, това, което е най-важно сега, е доброто на нашите деца. Двамата имат 6 деца – 3 биологични и 3 осиновени от чужбина. Но дали различните родителски методи или нещо друго е причина за раздялата? Слухове в Холивуд твърдят, че Джоли наела частен детектив и хванала Пит да изневерява с френската актриса Марион Котияр, с която си партнират в новата лента «Съюзници». Последният проект на Джоли и Пит всъщност беше съвместен филм, който разказва за двойка, която се разделя. Мисля и се надявам зрителите да знаят, че ако това има нещо общо с нас, никога нямаше да направим този филм. Дали киното имитира живота или обратното? Ние продължаваме да бъдем влюбени. Твърдение, което е вече в миналото.